Готови ли сме? Опа! Добър ден на всички наши приятели, които така или иначе следят нашия подкаст, следят всичко, което говориме, което блика от нашите усти, понякога планирано, понякога не, в повечето случаи не, защото вярваме, че органичните разговори са така най-автентични и дават на хората визията, че ние в младежкия сектор може да правим нещата структурирано и в същото време без много планове, които да развалят нашия разговор. Давам думата тук на Сулейман, който отскоро е мой колега. Вече колко минаха? 4 месеца предполагам. Вие сте в друга светлина. Образователен медиатор в Смолян, нова професия, нов младежки център. Затова те и поканих. Да ни разкажеш малко повече какво правите и какво ще правите. По-скоро предстои отварянето на един грандиозен проект за община Смолян, пък смея да твърдя, че и за област Смолян. Какво по-хубаво това младите хора да имат още една възможност за развитие? Да, съгласен съм с това, което казваш. Аз отскоро съм в този младежки център, който предстои да бъде изграден и е в процес на реставриране на една сграда, която по-рано беше училище. Наистина това е една много голяма възможност за младежите. Младежки център. Защо младежки и защо център? Защото това е място, където наистина целиме младите хора да са на едно място, да бъде център, където те да се събират. Центъра, нали, чисто като смисъл, означава място, където се събират всички точки. Та идеята ни е точно тази, това място да бъде място, където младите хора се събират, където се забавляват, където придобиват нови знания, нови умения. Вие сте на много стратегическо място. Като казваш център, вие буквално сте на стария център на град Смолян, на Ларго тук. Да, наистина е така, не знам, просто Бог си знае работа, така да се казва. Младежкият център е точно в центъра на града, което е нещо много добро за младите хора, защото от чисто логистична гледна точка те много лесно могат да стигат до него. Добре, ама какво по-различно ще предложите на един млад човек от това да отиде на кафе? Защо да избере пък вас? Какво по-различно като идеи, като хора бихте предложили, със сигурност имате толкова много инициативи, но чисто маркетингово как отивате и разказвате на хората, че те трябва да имат друга алтернатива. Знаете, че смолянчанина, да кажем, че с малко по-различен менталитет, не е свикнал да има толкова много активности, толкова много млади хора да се въвличат в такива структурирани дейности. Защо вас? Първо бих казал, че съм съгласен с това, което казваш, но в същото време забелязвам сред младите хора, как те казват, много ни е скучен града. Винаги се оплакват от една скука и от липса на активности, които да ги въвлекат и където да участват. Затова ние вярваме, че ако предложиме достатъчно дейности, активности, инициативи, които да задоволят обаче техните нужди, тогава това място би се превърнало в средище на млади хора. Затова нашата идея и мисия като център е да тръгнем от потребностите и нуждите на младите хора. Да тръгнем от това какво те искат, какво тя ги вълнува и към какво са насочени и да правим неща, които те искат да правят. В същото време ние искаме и самите да има инициативи, които да произхождат от самите младежи. Затова и това място, където младите хора се срещат, това място, където те могат да се срещнат, да се запознаят с хора с сходни идеи и интереси и чисто от тях да се излезнат инициативи, които да могат те да си ги направят. За това кратко време, какво според вас беше така най-отчетливо, понеже вие да направихте и доста подробно проучване, направихте задълбочени анкетни карти, които бяха разпространени в града. Със сигурност има неща, които могат да бъдат взети под внимание. Казвате скука, но за тая скука може ли така
с две-три констатации да направите кое беше така топ в нивото на отчитане на тези анкети. Ами, разглеждайки анкетите, ние виждаме, че младите хора много често искат места, където да спортуват, където да се срещат. Има такива млади хора, които пък са насочени изцяло към личностно развитие и за тях са много важни тези тренинги, които предстои също да организираме. Има и такива, които не проявяват интерес и в анкетите също и това се вижда, че има много голяма липса на интерес от страна на младите хора. Идеята е тук да намерим точно това нещо, което тя ги вълнува и може би да съберем повече хора, които т.е. да намерим онова нещо, което би ги привлекло към младежкия център. Затова с колегите много често, когато общуваме, търсиме точно това нещо, което би ги накарал да участват в нашите инициативи. Като за начало се замислям, че вие сте така с доста добра репутация и самото въвличане идва от тази идея, че ви имат доверие. Аз виждам, че нали, хората, които говорят с мен, така или иначе казват, тези хора ги познавам, аз се доверявам, че те наистина ще ни въвлекат в нещо ангажиращо, нещо образователно, така че това е може би първият подход, който така или иначе вие косвено имате, но какво друго правим в момента, за да сме готови, когато центъра отвори? Знам, че имате доста посещения в университетите, в училищата. Точно и това и аз щях да спомена, че в момента правим различни представяния на младежкия център в различни училища, институции, дори правим и аутрич събития в различни махали и така нататък по райони, дори излизаме извън град Смолян. Вече сме участвали в няколко представяния в Чепенци, днес колегите са в Мадан, миналата седмица дори бяха в Девин, предстои ни едно пътуване и към Баните. Цялата идея е, преди да стане младежкия център, наистина, въпреки че доста от нас са познати на обществото и на хората и сред младежите, да превърнем младежкия център и хората, които са в екипа, по-разпознаваеми за младежите и да бъдат, когато ни видят, да ни асоциират наистина с младежката работа и че ние сме хора, които сме ангажирани с това нещо. Със сигурност ще го направите. Как ще осигурите включването? Тъй като нали, говориме мобилна работа, имахте на терен, работите в различни училища. Как да бъдат сигурни младежите, че ще бъдат включени, независимо от техни религиозни, политически, всякакви параметри, които може би не се вписват в голямата картина? Аз мога да кажа, че като цяло дори нашия екип е създаден от хора, които са с различни възгледи и интереси, но въпреки това работиме с една идея и с една мисия и мисля, че като цяло дори чисто символично нашия екип представлява една извадка на цялото общество, в което живеем. Така че от тази гледна точка мисля, че младите хора в Смолян не би трябвало да се притесняват за това, че ще бъдат включени във всяка една активност. Защото, както казах, ние имахме аутрич събития, където бяхме в ромските махали. Нашата идея там е за приобщаване и за включване в различни дейности, където можем да бъдем полезни за тях. Също така, независимо какви са мюсюлмани, християни или от какъв етнос и религия или какви възгледи имат, всеки един младеж е ценен за нас и ние работиме за развитието на капацитета на всеки един млад човек. Точно воден от неговите интереси, от неговите потребности, от това, което него го вълнува. Искаме да го направим по един забавен начин, където младите хора да учат нови способности, нови умения и може би дори правилната дума не я учат, да усвояват по различен начин, който да бъде атрактивен и интересен за тях. Похвално е, че вие стъпвате в формалното образование, така ли иначе дълги години имаше една бариера. Да кажем, че едно предизвикателство беше да се така цветно да го кажа, меши формално, неформално образование. От едната страна, може би младежките работници не бяха готови да влизат в училищата. От друга страна, самите училища не виждаха приложимост на неформалното образование на практика, но похвално е, че всяко едно училище виждам, че откликва на всичко, което правите и може би това е добър сигнал, че
нещата след няколко месеца ще са в своя разцвет. Виждам, че самите училища ви търсят, самите университети искат допир, искат консултации с вас и партньорство. Това за мен е много важно. Аз от моя скромен опит, който имам като образователен медиатор и като младежки работник и като човек, който работя с младежи, и от опита ми извън страната и в чужбина, и от това, което чета и наблюдавам в близките дни, и с което съм сигурен, че и ти си запознат в чужбина, особено в много училища, дори аз мога да споделя в Турция, че този интерактивен метод на преподаване и на научаване на някои неща е силно разпространен в Европа още повече, и това тепърва ще навлиза в България с много смисъл, ще навлиза много силно според мен. И това е начин на младите хора да бъдат повече увлечени в нещата, които учат, и да става по един наистина приятен начин, като те сами са включвани в процеса на учене и на тренинг. И аз си мисля, че този начин е доста по-устойчив във времето за придобиване на някакви умения и знания от страна на младите хора, отколкото чистото това теоретично преподаване, което се случва в училищата. От тази гледна точка, да, те ни търсят, защото когато ние им покажем някой тренинг или някоя интерактивна игра или някоя дейност, в която са включени тези неща, те виждат как реално на учениците или на младите хора това се харесва, виждат колко е приложимо и са включени в процеса на учене и виждат как то остава, защото всеки един от тях е включен в тази дейност. Затова мисля си, че всеки, който бъде запознат с този интерактивен метод, по някакъв начин вижда полза от него и би искал да го приложи. И съм сигурен, че понеже сме в Европейския съюз, в Европа и така нататък, този метод все повече и повече ще навлиза в училищата и в българското образование като цяло, и в българските училища и така нататък. Друго нещо, което искам да кажа, че примерно в Турция има много развити неща от тази гледна точка. Има книги, наскоро четах книга, която е свързана с учениците, които са до 15 годишна възраст, учтивостта и правилата за учтивост и толерантност в училищата. Говорим там точно за характер, маниера, смисъл за... Да, това е много важно. Обаче и направено по такъв начин, който е супер атрактивен за младите хора и който ги включва в тях. Примерно има такива игри, които са, нали, какво бихте направили, какви са правилата, които ви идват на първо време, когато влезете в автобуса от гледна точка на толерантност към останалите и учтивост от гледна точка на възпитанието. Какво ви идва на първо място? Те записват, след това се обсъжда това, което всички са записали, какво още бихте добавили към това нещо. Така не се ли отнема ролята пък на семейството? Понеже чисто поведенчески смятам, че нали, хората казват първите 7 са най-важни, но аз съм със сигурност за добродетелите да бъдат така въвличани в програмите на такива младежки центрове. Споделяйки опита от Турция, със сигурност вие не откривате топлата вода. Знам, че в момента имате тази възможност да осъществявате ноу-хау проекти с други младежки центрове. Било то в Перник, доколкото знам бяхте. Това е другия, може би така хубав въпрос, който искам да задам. Доколко бързо ще напредне нашия младежки център, който е Бебче, с така зрели партньори, зрели младежки центрове, които в момента може би са и едни от най-добрите в Европа. Смея да твърдя, че специално младежкият център в Перник със своята така интензивна работа, със своите методи, със своята база, ако щете, със сигурност са ви едни от най-добрите ментори, които имате на този етап. Да, съгласен съм, но гледайки практиките на останалите младежки центрове и това, което ние правим до момента, ние сме сравнително нов младежки център, който е... Аз съм от 2 месеца, но колегите са от близо 5 и смея да твърдя, че от гледна точка на организация на работа и менеджмент, от гледна точка на видове активности, които сме започнали, от гледна точка
на адаптивността на колегите спрямо младежката работа, мисля, че сме доста напред. И като вземем предвид, че младежки център Перник е примерно мисля, че беше от 5 години създаден. Да, те наистина са много напред в нещата и има какво да се вземе от тях като обмен на опит и възползване от техните опити. Но в крайна сметка виждам, че за 5 месеца ние също доста сме напреднали в работа. Нека тук подчертая важната роля на вас, които сте партньори към нашия проект, защото вие също сте един много допълващ фактор за нашата работа. Първо от гледна точка на менторство, насочване, съпричастност, партньорство и даже дори благодарност бих изразил към вас, защото когато сме имали съвместни инициативи, винаги сте откликвали, отзовавали сте се. За момента са били винаги успешни. Да, надявам се така да продължи. Аз съм сигурен, че ще продължат по този начин, защото всички ние, които работим в тази сфера, пък и аз го наблюдавам, вие горите с желание да работите за младите хора, а когато една дейност се върши от сърце, когато се влага душа в нея, аз вярвам, че всяко нещо, в което се влага душа, то е предразположено да живее и да се дава и да вдъхва живот на останалите. Да, съгласен съм. Цъфти нещо, когато наистина все пак има обработване. Представи си една роза, която трябва да се обработва, да кажем, че почвата може би е с различна хомогенност, но третирайки почвата, рано или късно, да кажем почвата е средата на тази роза, рано или късно може да процъфти, ако се грижим за това цвете. А аз наистина вярвам, че тези цветя са младежите на Смолян, така че заедно се радвам да продължим. Толкова за днес от нас. Благодарим. Малко кратичко подкаст, който да ви даде малко така светлина в този не толкова слънчев ден. До скоро!